Страхотен, обзаведен тристан апартамент в киноцентъра, близо до киноцентъра Бояна. Жилището е разположено на партерен етаж, като на разположение на живущите е огромна тераса, която създава усещането за живеене като в къща. Може да чуете пеенето на птичките. Колко е приятно. Комплексът разполага с външен басейн, барбекю зона, детска площадка и е точно до река, от която се чува много приятно шумолеене. Имаме климатик във всяка стая, всички необходими електроуреди. Също така 2 спални, които са южно ориентирани, обзаведени и оборудвани. Ако на някой не му харесват някои от мебелите, всичко може да се смени и поднови с ново. Всяка една от стаите има излаз към южната тераса, която може да се ползва като градина. Банята е доста просторна, а също така разполага с вана и душ кабина. Имаме втора тоалетна. Както и мокро помещение. Ако този апартамент ви харесва, моля свържете се с нас, Елена Атанасова и Best Estates.